Става въпрос за 1952 година, когато по време на Международното авиационно изложение в Париж Гавазов се запознава с Анатолий Аврамков, който е ръководител на първата космическа програма Бериовски 2. И всъщност тогава той го вербува да изстрелят нова картина в космоса, вместо познатото живо с познатото куче Лайка, което всъщност не се и връща. И в крайна сметка Аврамков се набил на тази артистика. Той всъщност искал да жертва изкуството от нещо. Едва ли по-скоро е тотален егоист и просто иска неговата картина да види космос и космоса види неговата картина, според мен. Едва ли е чак такъв... както не. В крайна сметка Аврамков отказва на Гавазов, понеже също вече получава някаква много странна телеграма от съветските власти. Тя гласи следното. Анатолий, що е такова? И всъщност това е някакъв риторичен въпрос, който той много правилно разбра и в крайна сметка изстрелва от куче Лайка. Това е за тази космическа програма. По същото време, малко преди да напусне Париж, той е единственият, който все пак се осмелява да се противопостави на урбанистите. Да. И дори тогава изрича неговата прочута реплика: предпочитам да рисувам чушки вместо магистрали. Да. Искам да разкажа. Да разкажа за урбанистите, за това течение, което тогава се вихри в Париж и той е единственият, който като истински авангардист се осмелява да се противопостави. Да, представете си, става въпрос за... Абе, как Гавазов коментира тематичните предпочитания на урбанистите и всъщност урбанизма е другата, разбира се, фракция по това време по Добрици или както той самия предпочита да ги нарича безопасните игри. Изречението е пропито с невероятно прозрение. Предпочитам да рисувам чушки вместо магистрали. Също е много директно и много конкретно. Няма никаква метафора тук. Става въпрос за Фридрих Штрих, той е ментора на урбанистите и всъщност... Това е този, който рисува 8 лентови... живописни платна, да. 8 лентови живописни платна на магистрали. Автобани. Да, автобани, да. Скука. Всъщност Гавазов спира на чушките и общо зато разгледа цялото семейство. Капи, чорбаджийски, пълни мисори, сиври. И както той самия предпочита да ги нарича портрети. Той прави портрети, това не са просто чушки. Той прави портрети на Зеленчук, на любимия му Зеленчук и всъщност много интересна история с тема на чушките. Една сутрин в Монпарнас като гостиница Сава Биен Гавазов изяжда една много особена чушка. Става въпрос за сорта Чарлстон. Не знам дали сте чували, има такъв сорт. Чарлстон. Чарлстон, там идва и течението, в смисъл модата Чарлстон. Люта работа. Люто. Аз съм опитвал жестока просто. И всъщност изяждаме гладно и всъщност това отключва енергията, че живописния корпус на лата му и той напуска Париж. На същата вечер той среща Ролан Барт и му казва: Лане, там е най-близкият ти бед, става въпрос за България. И с нощния влак напуска Париж. Как успя да се здобиеш с тази творба? Аз по цялото време се питам. Well, it's not such a great story. I mean, one day I was browsing through the internet, looking for a very expensive picture to buy. So I went on eBay, and I saw this picture there. And I saw Gelzov. I didn't know who Gelzov was at this time, but I saw the picture. I immediately paid $46 million and plus $100,000 for the shipping. And they delivered it to me, by the way. I got a 10 DHL for delivering a full-fledged package. And when I was very excited to get the picture, and I burst in tears. No stuff. And that's the way I got it. Сигурен ли си, че тя е оригинал? I'm pretty sure it's original. Той дори е преминал за много кратко време през Русе, когато се е връщал от Париж, когато е била завръзнала Дунава и той успява да мине пешеходно по Дунава. И, съведението. Да, и дори е направил една кинетична скулптура, която обаче гражданите на Русе не са разпознали като кинетична скулптура и са започнали да използват като помпа. Не като помпа, като пристанище.
Да, нека да те върна обратно за периода му в България, когато той също така за кратко се установява в Пловдив и прави своето кинетично ателие. Първото в България кинетично ателие. Да, намира се в Пловдив, в квартал Кичук, Париж. Аз проверих миналата година. Успях да взема да се добия с разрешение да влезна в асансьорната шахта, но там се намира неговото ателие. Защо кинетично? И представете си, асансьорната шахта, тя е колко? 2 на 2 и реално е много трудно за рисуване, много е трудно, но всъщност това решава проблема по следния начин. Когато асансьорът се вдива нагоре, ателието му се издува така, разширява се, влиза светлината през прозорците, може да рисува. Когато пада, ще трябва да мисли как да се спасява, дали да рисува. И всъщност самите жители на блока са знали много добре за този човек, който работи долу с асансьорната шахта. И когато се скача нагоре, си викали Гавазов рисува. Другото интересно нещо, преди да стигне до кинетичното, трябва да започва от терасата. Всъщност тогава той, колкото си спомням, бил картините си, защото не става. Това е после. Бил картините си, защото не става. И в крайна сметка те започват да стават, но спират да се продават и така. Какво става на терасата? Тъй като човек, който излезе на терасата, би трябвало да се движи по някакъв начин. Той е така, няма къде да се скри. И има ли художници тук? Някой, който рисува има? Ти. Значи ти знаеш какво означава визиране, да визираш. Вие знаете да знаете какво да се визира, нали? Визирали сте? Така, Гавазов... Да, с моя. Всъщност Гавазов хвърля всякакви такива инструменти по ръка и го прави със средния си пресад, не мога да го направя с безимия. Трябва да ги визирам. Някой друг ще визира. Да, и визира от терасата, в крайна сметка друго направо направи да ми. И те му правят проблеми, затова слизат долу. Така, у нас са проблеми с граждани, докато е визирал. Всъщност... Те не са разбирали всъщност, че той работи. Да, наистина полеца много не разбрам. И е много бъркащо и човек се слиза долу. И всъщност това е една от причините да